Започна издаването на електронни направления за безплатни PCR тестове от личните лекари. Как можете да получите направление при необходимост? Това е номера, който информационната система ми изпрати и който аз трябва да съобща на пациентката. Тежък инцидент в Германия. Кола се вряза в пешеходци в Трир. 4 загинали и 15 ранени. Шофьорът германец е арестуван. Външното ни министерство предупреди сънародниците ни в Трир да не излизат. Новата европейска шампионка по художествена гимнастика при девойките, 15-годишната Стиляна, посвети медала си на българските медици. Знам за лекарите, че те жертват техните животи, за да спасяват чуждите, и това е просто героизъм. Това са късните новини по света у нас. Добър вечер. След дълга процедура и тестов период, който приключи вчера, личните лекари вече могат да издават електронни направления за безплатни PCR тестове. Оказва се обаче не навсякъде. Във Варна и Благоевград, например, днес не са издадени електронни направления заради технически проблеми. Това е една купчинка с хартия, втора купчинка, трета, четвърта, пета, тук има още две. Значи това са 7 купчинки с хартии, които са само тук в кабинета. Личните лекари вече виждат края на тези купчини. От днес могат да издават електронни направления. За сега само за PCR тест. Пациентът съобщава симптомите и ако те са поне 2 от тези за COVID, личният лекар може да издаде направлението. Номера, който информационната система ми изпрати и който аз трябва да съобща на пациентката. С този номер тя отива в лабораторията. Без подписи, без разхождане по кабинетите и чакане на опашки. Изисква се единствено разговор по телефона. И това трябва да струва на пациента 0 лева. Пациента не трябва да доплаща по никакъв начин и никакъв повод. От днес би трябвало всички лекари да могат да издават електронните направления за PCR тест, в която и точка от страната да се намират. Имаме покритие на територията на цялата страна. В някои точки обаче въвеждането на електронното направление все още е на изчакване. Ако в Пловдив вече всички лични лекари могат да издават такова, в другите градове картината е по-различна. По данни на регионалните здравни каси, в Бургас могат единствено 5% от джипитата. В Благоевград нито един, защото системата им ще заработи в следващите дни. А във Варна твърдят, че ще трябва да изчакат до година. Лабораториите нямат готовност да работят с електронно направление до момента. Просто не са им пригодени програмите. За съжаление е явно, че когато всичко се прави спешно, не всеки успява. Реалният срок, в който това нещо ще тръгне и ще стане масово, е може би от нова година. Да, най-вероятно някъде ще има проблеми. Имайте предвид, че и самите общо практикуващи лекари, чиято основна задача е да лекуват техните пациенти, също може би ще имат нужда от обучение. Така, според здравните власти, проблемите изискват малко техническо време, за да се оправят. До тогава личните лекари все пак ще могат да издават направление за PCR тест, но на хартия. В Благоевград електронни направления за PCR тестове, както разбрахте, днес не са издавани. Обяснението е, че има нужда от обновяване на софтуера. Затова пък се извиха отново дълги опашки от чакащи за направление на хартия. Наложи се от общината да предоставят специално обособено място, тъй като поради липса на организация чакалнята не се ползва. При минусови температури хората бяха дошли пред рези в Благоевград още в 6 часа сутринта, за да са след първите получили безплатно направление за PCR тест. Повече от 3 часа вече чакаме. Аз чакам тук заради баща ми, защото той е с температура. Ако излезне тук за 2 часа да чака, какво ще стане? Кметът на Благоевград дойде на място, за да информира чакащите, че могат да влязат на топло място в зала Яворов. Там обаче никой не отиде, защото хората се притесняваха, че могат да загубят реда си. Къде е залата, къде сме ние? Къде трябва да чакаме? Кой трябва да минава по това време да ни съобщи, че ние трябва да дойдем, нашия ред е тук? Измислили са го, но не е до такава степен, че да е в полза на нас. Ние сме предприели необходимите мерки, залата е отворена, така че рези трябва да се организират нещата, за да хората да се чувстват удобно, да не мръзнат. От рези казаха, че събирането на много хора в зала крие рискове здрави хора да се заразят. Обясниха, че няма да създават организация, защото личните лекари вече могат да издават направления за PCR тестове.
общопрактикуващи лекари обясниха, че едва днес са подписали анексите с здравната каса за издаването на електронните направления и предстои актуализация на софтуера. Тези направления на първо време ги виждам като издавани на хартиен носител и вероятно така ще бъде, което ще улеснява пациента, той или негов близък взима направлението, отива в лабораторията и така. Електронното направление ще дойде на по-късен етап. Просто не сме готови. Улеснение за пациента ще бъде, но няма да бъде толкова скоро. Днес в Благоевградска област не са издавани електронни направления по информация на регионалната колегия на Българския лекарски съюз. Кога това ще стане възможно, за сега не е ясно и най-вероятно чакащи хора ще продължат да се трупат пред здравната инспекция. И към темата, която света следи. В Германия автомобил се вряза в пешеходци, 4 загинали, 15 ранени, някой от тях тежко. Всички са жители на града, сред загиналите има и 9-месечно бебе. Шофьорът е задържан, той е германец. Към момента няма данни за пострадали българи. Външното ни министерство обаче предупреди сънародниците ни в Трир да не излизат в центъра на града. Катастрофата е предизвикана умишлено, но няма данни за терористични подбуди. Очевидци описаха ужас и паника и летящи във въздуха хора при връхлитането на кола с висока скорост в пешеходната зона в центъра на Трир. Кметът на града пристигна на място. Гледаме по телевизията картина от други страни и си мислим, че това не може да стане в Трир. Но то се случи. Аз стоя тук и нямам думи. Изявлението на градоначалника беше задавено от сълзи. Премиерът на провинцията потвърди, че сред загиналите има бебе. Това е ужасен ден за моя роден град Трир и за цялата провинция. Нашите мисли са с близките на жертвите. Сред тях има бебе. Ужасно е да мислиш, че родителите ще оплакват смъртта на своето дете. Властите предупредиха хората да избягват района на тежкото происшествие. След задържането на шофьора е установено, че е употребил голямо количество алкохол. Разпитът му продължава и още не можем да кажем нищо за мотивите му. Но няма признаци да са от терористичен, политически или религиозен характер. Има индикации за психиатрично разстройство. Полицията призова да не се разпространяват спекулации и да не се пускат видеосвидетелства в социалните мрежи, а да се изпращат на властите. Инцидентът се разигра на фона на засилени мерки за сигурност в градските пешеходни зони в цяла Германия. Така е след трагедията през 2016, когато камион се вряза в тълпата на коледен базар в Берлин и загинаха 12 души. Връщаме се у нас с тема, която беше особено актуална през изминалата година. За да няма водна криза в Бургаска област, Варна отстъпва язовир Камчия на Бургас, докато се гарантира осигуряване на питейна вода от други два алтернативни източника, язовирите Порой и Ахелой. Те трябва да се свържат с деривация Бургас до 20 февруари. Как се стигна до това решение? Елеана Ценова. Проблемът с водната криза в Бургас ще бъде решен, като количествата вода в язовир Камчия ще отиват само за града и няма да се използват от Варна, както досега. Междувременно ще се строи връзка на язовирите Порой и Ахелой с мрежата на ВиК Бургас. Това ще струва 60 милиона лева, които ще осигурят от бюджета на българския ВиК холдинг. Ще получим за няколко месеца вода неизпратена за Варна, ще дойде в Бургас. Ще резервираме вода в Порой, която да стигне за още няколко месеца. Имаме си разчети, планове. И разбира се, ще приведем в изправност Ахелой, другия язовир. Ние имаме вече гарантираното финансиране на проекта. Разчертали сме, както министър Димитров каза, графиците за максимално бързо привързване тези съответно два язовира към водостопанската система на Бургас. Варна ще се захранва с вода от деривация Китка, която ще бъде резервен водоисточник. Това трябва да остане за сметка на варненци, т.е. няма да има повишаване на цената на водата, тъй като ще ползваме помпажна вода от там. Факт е, че това ще ни даде поне 3 месеца, поне 3 да не казвам и 5 месеца, възможност да черпи Бургаска област от съответно от язовир Камча. Доволни сме от мерките, доволни сме от сроковете, те са изключително кратки. И съм убеден, че ВиК Бургас ще се справи с това предизвикателство. За да ускорят процедурите за осигуряване на резервни количества питейна вода за Бургаска област, се налага да бъде обявено бедствено положение, а с решение на Министерския съвет собствеността на двата язовира Ахелой и Порой да се прехвърли на областната управа в Бургас. И към данните за разпространение на коронавируса у нас, данни, които следим като нивото на вода. 2814 нови случая за последното денонощие.
Направените PCR тестове в цялата страна са 6825, което означава, че малко над 41% от тях са положителни. Новите излекувани са 1971. Броят на починалите само за денонощие е 221 души. Британски учени установиха, че вирусът нанася по-трайни увреждания, отколкото се предполагаше. При преболедували заразата са открити щети върху белите дробове, последствията от които продължават до 3 месеца след оздравяването. Междувременно Pfizer и BioNTech официално подадоха молба тяхната ваксина да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. Надеждите са това да стане преди края на годината. Много по-сериозни щети върху белите дробове, които продължават до над 3 месеца след оздравяването. Това откриват учени от Оксфордския университет след серия от изследвания върху група от 10, преболедували COVID-19 пациенти. Доброволците на възраст между 19 и 69 години са се подложили на ядрено-магнитен резонанс. На снимките стават видими мътни петна върху белите им дробове, които иначе не могат да бъдат открити. При 8 от пациентите продължават да имат трайна умора и затруднения с дишането, макар и нито един от тях да не е бил лекуван в болница и привидно да е напълно здрав. А от германската болница Шарите публикуваха доказателства, че COVID-19 е не просто респираторно заболяване. Освен белите дробове, вирусът атакува сърцето, стомашно-чревния тракт и централната нервна система. Вирусът успява да засегне дори мозъка, включително онези части, които отговарят за жизненно важни функции, като дишането или сърдечно-съдовата дейност. От СЗО са категорични. Единствено ваксината ще сложи край на пандемията. На Стария континент ваксинирането може да започне още преди края на годината. Комисията поръча 2 милиарда дози от очакваната ваксина срещу коронавируса. Сключили сме договори с 6 най-изтъкнати фармацевтични компании. Страните членки изготвят своите планове за вакцинация, защото в крайна сметка не ваксините са важни, а поставянето им. Ако всичко върви по план, може още преди края на декември да има вакцинирани европейски граждани. Това ще бъде огромна крачка към завръщането ни към нормалния начин на живот. Pfizer и BioNTech вече очакват одобрението на своята ваксина от Европейската агенция по лекарствата. Базираната в Нидерландия агенция оценява и другата ваксина, тази на Moderna. Ако разработките бъдат одобрени, Европейската комисия ще осигури лесен достъп до европейския пазар. Но преди това трябва 55% от страните членки да дадат зелена светлина на вакцинацията. Всяка болница в Пловдив и региона ще пази свободни легла само за пациенти, които се хоспитализират от спешна помощ. Това реши областният медицински щаб. Целта на новата организация е линейките с тежко болни пациенти с коронавирус да не обикалят здравните заведения, за да търсят свободни места. Решението беше взето след два поредни случая, в които спешните екипи с часове търсят къде да настанят болни, при положение, че има наличие на 1100 COVID легла в областта. Свободните легла в болниците, които ще се пазят за хоспитализирани от спешна помощ, ще бъдат както за пациенти с доказан COVID-19, така и за съмнителните случаи с изявена клинична картина. Във всяко здравно заведение броя на леглата е различен. Той е пропорционален процент, съобразно разкрития брой легла. Съвсем малко са леглата, които отделяме, защото за щастие нямаме покачване и в хоспитализациите на болни от спешна помощ. Реално ние отделяме малко над 80 легла. Ние хоспитализираме за на областно ниво между 30 и 40 пациенти на денонощие. Капацитета на тези резервирани легла е два пъти повече над тая бройка. Ние изпълняваме между 250 и 300 повиквания на ден. От COVID са между 60 и 70. Отделно от тези спешни случаи, много от пациентите, които постъпват в болниците с други проблеми, също се оказват с коронавирус. С сърдечни проблеми, съдови проблеми и други такива, правим им задължителните тестове преди да влезат в болницата, ако са хоспитализирани. За съжаление, много от тях излизат положителни. Но много от тях са за спешна интервенция, така че сме отделили стаи в основната ни база, за да ги гледаме след като им се направи интервенцията и все пак да са изолирани. Така легловата база на някои от болниците се оказва натоварена до максимума. И с новата система за разпределяне на местата се цели този дисбаланс да се преодолее. 15-годишната Стиляна Николова, която стана европейски шампион по художествена гимнастика при девойките на лента, посвети големия си успех от Киев
на българските медици, които се борят с COVID-19. Цената на успеха е цяла година неуморен труд и интензивни тренировки, при това в условията на пандемия. Стиляна е вече при семейството си в египетската столица Кайро. Мартин Гошев се свърза с нея. Четвърт век. Толкова трябваше да чака България за нов златен медал при девойките от Европейско първенство в художествената гимнастика. Много съм доволна от това, че успях да се изиграя нещата както трябва, от това, че успях да представя България по най-добрия начин. Радвам се, че зарадвах много хора в България и че чухме българския химн. А макар и само на 15, малката шампионка оценява трезво ситуацията с глобалната пандемия и нито за миг не се колебае да посвети отличието си на лекарите, борещи се с коронавируса. Ние знаем колко е тежко това нещо. Аз също лично съм се разболяла. При мен не беше толкова тежко, обаче знам за лекарите, че те жертват техните животи, за да спасяват чуждите и това е просто героизъм. Стиляна е от спортно семейство. Дъщеря е на Паулина Николова, световна шампионка по художествена гимнастика от 80-те години и на бившия футболен национал Илия Дяков. Родена е в Египет, където нейната майка е треньорка. Зад грациозното ѝ изпълнение в Киев стоят усилен труд, лишения и постоянни пътувания от Кайро до София. Трудно е това, че живея сама в София. Иначе това, че пътувам насам там, на мен не ми е проблем, защото аз много обичам да пътешествам. А какво коства златният медал? Ние се готвихме цяла година. Разбира се, имахме много препятствия, защото коронавируса много попречи. Имаше 3 месеца изолация. Ние, възможно, най-много тренирахме вкъщи, доколкото имахме възможност. Правихме най-различни игри, които малко или много ни помогнат с подготовката. Голямата мечта пред Стиляна Николова е да продължи да носи радост на българите и да спечели медал от Олимпийски игри. От днес всички чужденци, включително гражданите на Европейския съюз, които искат да работят в Обединеното кралство от 1 януари, могат да кандидатстват онлайн за визи. Това е в съответствие с новата имиграционна политика на Даунинг Стрийт след Брексит. От Лондон по темата кореспондентът на БНР Веселин Паунов. Минаването през новата имиграционна схема не се отнася до гражданите от Европейския съюз и техните семейства, които вече живеят във Великобритания преди изтичането на преходния период за Брекзит на 31 декември. За тях е необходимо само да кандидатстват за получаване на статут на уседналост. Крайният срок за това е 30 юни 2021 година. При получаване на този статут те могат да се ползват от същите помощи, както британците, ако останат без работа. Правото на всички останали да идват и работят на острова след 1 януари ще се определя по новата имиграционна точкова система, която е подобна на австралийската. Министрите твърдят, че тя е проста и гъвкава. Кандидатите ще получат точки по 3 основни принципа: ниво на квалификация и умения, владеене на английски език и годишно възнаграждение не по-малко от 25 600 паунда. Разходите, свързани с кандидатстването, се очаква да бъдат между 610 и 1400 паунда. Кандидатите трябва да докажат, че имат достатъчно средства да се издържат, както и че притежават валиден документ за самоличност. В срок от 3 седмици кандидатите трябва да получат отговор дали молбите им са одобрени. Доста особено положението при студентите, които са приети първа година в британските университети, защото при положение, че не успеят да влязат в Обединеното кралство преди 31 декември, па било той заради пандемията, ще попаднат под ударите на новата разпоредба, което ще оскъпи незабавно сметката им с около 800 паунда за виза и здравни осигуровки. Ако студентите не стъпят на британска почва до края на годината, те могат да не получат така необходимия им временен статут на уседналост. Унгарският евродепутат се раздели с мястото си в Европарламента, след като беше замесен в секс скандал. Йозеф Сайер от партията на Виктор Орбан Фидес е бил на незаконно гей парти в центъра на Брюксел в нарушение на правилата за ограничаване на коронавируса. Полицията в Брюксел е направила проверка в петък вечерта, когато установява, че на събирането присъствали 25 мъже. Те са получили глоби за нарушаване на ограничителните мерки. Полицията открила и наркотици на мястото. На партито били и няколко дипломати, както и унгарски евродепутат, който първоначално се опитал да избяга, а след това се позовал на депутатския си имунитет. В неделя Сайер неочаквано обяви, че напуска Европейския парламент и нарече постъпката си безотговорна. Вече бившият евродепутат е известен с хомофобските си позиции,
а партията му прие мерки срещу правата на хората с различна сексуална ориентация. У нас столичната община планира да вземе заем от 60 милиона евро от Европейската инвестиционна банка за изграждане и реконструкция на пътища в София. Основните обекти, заради които се иска заема, са 10. Те имат и резервен списък от общо 5. Обектите трябва да бъдат реализирани за 5 години, а срокът на заема е 20 години при лихва под 0,5%. Според кмета Фандъкова, 60 милиона евро заем ще позволят да бъдат завършени булевардите Тодор Каблешков и Филип Кутев. В проекта са включени и реконструкция на булевард Скобелев и на Александър Стамболийски. Градоначалникът подчерта, че заемите, които столичната община взима, са само с инвестиционни цели. Ние имаме възможност и доверие от Европейската инвестиционна банка да договаряме този заем при възможно най-изгодните условия. Разбира се, шанс за това ни дава и финансовата стабилност на столичната община, въпреки сериозната криза, в която сме всички през тази година. Грейнаха коледните елхи. Коледната елха на София беше запалена тази вечер пред Националния дворец на културата. Заради пандемията светлините бяха пуснати без традиционния концерт. Украсеното дръвче е 20-годишна ела, висока около 12 метра, закичена с 800 метра светещи гирлянди. На запалването на светлините присъстваха и петима лекари от общинските COVID-отделения, които заедно с общински служители изписаха посланието «Спасяваме живота заедно». А в Пловдив коледната елха изгря също без официални тържества. А след като преди няколко години ураганен вятър прекърши естествения висок бор пред общината, сега 13-метрова изкуствена елха радва малките и големите в дните преди празниците. Хиляди златни птици, които правят опит да излетят през стъклен покрив, тази нетрадиционна и много красива коледна украса може да бъде видяна в една от най-прочутите галерии в сърцето на Брюксел. Хилядите птици са ръчно правени оригами, фигури, които летят на 11 метра над пода. Създателите на инсталацията споделят, че това е техният начин да вдъхнат надежда на хората, че предстоят по-добри времена. С тази надежда завършваме спокойна нощ.